Започваме една към Калина. Ти от край време си близка приятелка с Бориса, нали така? Да, но тук съм за да коментирам и поведението на Ивайла. Да, в случая, манипулатор... дали тя е манипулатор или не. Това е първия въпрос. Току-що тя сама доказа. Значи, започваме да говорим за деца и включваме децата. Децата ни гледат. Чакайте малко сега, което какво означава? Ти като влизаш в такова предаване, си напълно наясно, че децата ти ще гледат и това, което покажеш, това ще се излучи. Според мен това означава да слеземе на нивото на играта, да си търсим кратицата, точно. А да спрем да... Според мен в този момент сме рефер. Следващия момент сме началната учителка, ти така няма да правиш, аз искам на тебе нещо да ти кажа. И тоест, диктатор. Ти обвиняваш Ивайла в смяна на няколко роли. Това ако не е двуличие, какво е? Съгласна ли си с това, Божидар? И, двете... и това само за Ивайла ли важи или общото масово? Като цяло и двете с Бориса имат много изявени лидерски качества и точно там се сблъскват. И двете са по-мъжки понякога, пак се сблъскват там и просто не им съвпадат енергиите и не казвам, че Ивайла наистина... Как да ти кажа... толкова ескалираха нещата, толкова вече не мога да ги слушам, разбираш ли ме? Докато говорят и не искам да ги слушам. Ирод каза подобно нещо, че просто все едно вижда кичка и здрав погоре качено. Да, и знаеш ли, в един момент, между другото, се изгубва даже какво говорят, защото от многото казано, то нищо не се казва. Не, само, те просто се надграждат. Само има не те, енергията им се бие много. Не те харесвам. Просто това е. И няма да има никакво... Но има разлика в подхода им, според мен. И основната е, че... Бориса има едно малко по-такова отношение, което е директно дразнещо, докато при Ивайло... Извинявай, че те прекъсвам. Чакай, само според мен по хитрия начин. Моля? Го прави по хитрия начин. Според мен не го прави точно по хитрия начин, а има и момент, в който иска да намери някакъв баланс. В смисъл да има някакво разбирателство. Слушай, защото абсолютно. Тя не вижда... Ивайло е по-голям стратег и тя според мен не вижда... Как да кажа, хитрост в това да има конфликт с... Тя просто така си жива и си е свикнала по този начин. Ама няма никакъв проблем дали е в играта или е в живота. Чакай. Калинка, отиваш малко некъдето трябва. Сега само малко да се разбереме нещо. По принцип, за какво влязаха те всичките хора вътре, Калина? Да търсят картицата или да пият по дворовете кафе и да им е комфортно. Било е и комфортно с него. Последните три седмици не искала да го търсят. Гони. Не искала да го гони, примерно. Смисъл, те за какво не, казаха не, вътре? Има такъв момент на стратегия. Тъй като миналата година ние, аз и човека, който спечели Любо, ние също от известно време, примерно от април месец, защото нашия сезон продължи до юни, знаехме, бяхме почти сигурни кой е картицата. Даже на финала излъчиха нашето коментиране на жокерите, като бяхме го разкрили в някакъв етап. Но ние не виждахме за адекватно ние да го номинираме, тъй като който отива на тест срещу него, изхвърча. Нали? В крайна сметка трябва да се мисли и сравнително стратегически. Прав, значи, ама това зрителите от ще разберат дали е играл Емил Русев съзнателно на този тест или не е играл. Според мен, ако трябва да бъда напълно честен, според мен той не е играл абсолютно съзнателно. Ами няма да казвам това, за да държим интереса на зрителите казаха, до утре. Това, добре, вие утре ще му кажете. Утре ще кажем резултата. Утре ще кажем колко верни отговори има Бориса и колко верни отговори има Емил. И зрителите сами ще си преценят... Зрителите сами ще преценят дали играл или не. Но това говори много ясно за Бориса, че успява по много... За тебе самия. Ами да, факт, ама ако искам да изкарам герой, аз ако ще... Естествено. Точно това. Постановката на Бориса е, това е ясно като бял ден. Защото според мен тя много добре успява да изманипулира и Емил Русев, както в момента успява да манипулира и пушката до някаква степен, защото той е, както всички го определиха, с много висок, как да кажа, дори рейтинг вътре в самата група. Да. И тя се насочила върху най-силния играч да бъде нейния защитник. Това тоест, е много добра позиция. Тоест Бориса плете мъжете около себе си, за да ги държи винаги под власт. Еми да. Хитро. Вито, как виждаш ти това така женска борба за надмощи? Майка, това беше изключително досадно. Едвам го издържах да го изгледам, честно да, ти казвам. Да, десет минути нещо кошки, които коткотякат непрестанно. И на всичкото отгоре, ти видя ли горките мъже на какво бяха подложени? Те седят, си ядат, едната пристига. Те седат и не смеят да кажат нищо, разбираш. И другата ходи по нея. После излизат навънка. И пак. Хората, какво са виновни? Според мен и вместо да станете им кажете, бе, разкарайте се, отидете горе в спалнята и там се оправите да ги залостат и да се затвори. И която победи да излезе. Вижте само нещо. Бориса...
Когато това е нейният номер. И това са спорове без аргументи, освен това. Те нямат аргументи. Не е точно така. Иска да се надвика. На Бориса аргументите не са и реални. За мен на два пъти тази вечер Бориса как да кажа, не беше толкова близо до истината. Когато Жоро подя и трябва да кърти маси, умишлено. Бориса не беше права да го атакува, защото Жоро предложи нещо демократично. Всеки да си направи списък. Тя след това каза, да, наистина, той беше прав, но няма право така да се хубави да бие. Мъжкото прагматично мислене и женското непрагматично мислене. То се видя веднага. Ивайла, според мен, видеото показва това, което Ивайла каза, че тя не иска да номинира никой друг, освен Емил Русев. В никакъв случай не е Виктория, защото ако ще номинира не на тема играта и кой е критицата, а кой я дразни, ще си тресне Мицич. Но тя не иска дори най-големия си дразнител Мицич да номинира, защото смята, че трябва да номинира. Според мен, Борис е направила най-добрата възможна тактика и намерила точно по какъв начин може да подпали фитила и на, на Георги, и на Ивайла. И сега ми кажи дали работи добре, защото те се палят много ясно. Ами, стратегия е нормално. Тя е дошла, за да играе. Това е така? Да. Това е така. И тя има право да действа по този начин. Има право да действа така. До момента аз не съм чула тя да сформира някакви лагери и те да се казва, сами. Ние ще номинираме. Ти на Марина какъв лагер да изформираш? Тя Марина е нещо, да не е лагер и я сформира. Тя е в космоса. Тя Жоро каза, че тя е в космоса. Да, тя Марина, какво да изформираш? Точно така, но чух и другото нещо. Отишла на арената и я пита, какво да направим, Бориса, на тебе да ти е най-добре. Какво да направя? Все едно, тя си е наясно, че ще последват някакви хора. Добре, Божидара. И тя си има някакви хора, които е сигурна, че ще тръгнат с нея. Защото според мен Ивайла, тя не иска да е в конфликт с Бориса. Подаване на ръка ли е това? Тя не иска да е в конфликт, въпреки това. Защото според мен не е изгодно за нея, но Бориса пък го намира за изгодно да я дразни. А ще се съгласиш ли, че тя си има ракетоносители, които манипулира много добре? Ивайла Жоро. Въпросът е, че всяка си има такива. Той не е ракета, той е ето виж, същото. Ако Ивайла има ракетоносители, това за тебе е кофти. Тя си има ракетоносители. Ако Бориса има, казваш, това е част от играта, тя си има право да си прави тези стратегии. Просто Евгений, според мен, е ракетоносител. Една от най-силните ракети. Божидара, що става това разминаване малко на възприемането? Според Ивайла това е подаване на ръка. А според Бориса и поддръжниците на Бориса, това е ли някаква върховна чувство? Бориса лично на мен ми е, има добро сърце, симпатично момиче, нищо лошо няма да кажа за това момиче. Просто тя наистина умело натиска, така прави, натиска и бутоните явно на Ивайла. Туп-туп-туп-туп-туп. Ивайла запалва много, но след това Бориса не иска да си говорят. Ивайла иска да се доизяснят и тя не иска. И Ивайла оттам още повече напира, че не иска да... Това ме е много познато, между другото. Това е да, много яка похват. Чук, искам да ти кажа нещо, не искам да те чуя. Да, и, точно такова. И това точно е побърква, защото тя иска да се разберат, като по принцип... Според мен Ивайла не е конфликтна личност и иска точно това нещо, да се изгладят по някакъв начин. Да, аз се познавам и тя наистина иска да се изгладят, но по принцип може би точно такова изглаждане става като. Като не искаш много да го изгладиш, явно като искаш много, не срещаш това, разбираме. Ивайла, където е участвала в реалити, там се е скарала с някой. Да не си конфликтен, Значи, колко да не си конфликтен? Аз няма да се обаждам. Да. Обаждай се. За тебе трудно мога да бия, така ли иначе. Обаждай се. Имаш, от това, което чух преди да вляза тук, това, което каза, съгласна съм с всичко това, Калина, което каза. Калина, съгласна ли си това за натискането на бутоните? Казваш три силни думи, когато човека идва ред да се оправдае. Ма това, че си умен, не знаеш кога си кажеш репликите, няма нищо лошо. Аз не виждам нещо лошо, защото Ивайла също знае, че е умна, че е красива, знае как да си действа. Казваш, каквото имаш да казваш и се оттегляш от разговора, защото не искаш да чуеш. Аз съм по същия начин. Браво, защото ти значи, че си умна и ти. Да, но това да мога да натискаш бутони, според мен те прави умен, според мен те прави хитър. И това са две различни неща. Ние трябва да натиснем бутона за реклами, бе, Никол вече поводя. Той избяга от затвора на ден, Ники Николов, и сега иска да пускаме реклами. Уважаеми зрители, след малко предстои да видим седмичната битка. Гръбни парите и скачай. Така. И това ви очаква. Тази игра си е един навикновен рафтинг. Само дето лодката е заменена от раздрънкан сал, а парите, които те трябва да грабнат, висят точно над един прекрасен, но много опасен водопад. Отдолу, разбира се, ги чакат гладни крокодили, това обаче вие си го знаете. И без ви го казвам, както знаете и че идват рекламите по TV7. Изберете си нещо, което да ви е по джоба. Може и да не, защото дават кредит за 15 минути по телефона. А при нас началото на битката ще започне след рекламите. Здравейте, картицата разтърцване се завръща след
след рекламите на TV7. След минути абсолютно на живо тук пред вас ще видим кой е номинирания на зрителите. Към момента залозите вървят така. Колеги, да видим резултатите. В 23:30 Марина събира 46,4% от зрителското недоверие или по-скоро антипатия, може би е по-право се каже, защото зрителите не знам дали още имат някакви наблюдения кой е новата картица. А Георги събира 41,2%. Борбата очевидно ще бъде оспорвана. Както всички усещате, това предаване ще продължи в следващия ден, т.е. след 12 часа. Ако ще ми казаха, че в Брюксел стават интересни неща. В Брюксел са Валя и Моро, героите на Валя и Моро превземат света. Те в момента са яли и повръщат. В един много скъп ресторан в Брюксел. Триофели, това е със звезда от Мишелин. Малко ми е трудно да обясня за хора, ако не знаят част от зрителите. Но Валя яла Триофели и ги е повърнала в чантата си. Да, аз това имах, това е най-общо. Това имах предвид, като казах, че някои неща само заради пиара са интересни и скъпи. А през Валя и Моро ще видим те наистина какво струват и наистина триофелите са гадна работа. И затова те е по-правилно да бъдат повръщани, когато седят и точно така е направила. Което тя няма никаква връзка с това, че вие имате още време на 17:44 с SMS да промените гласуването. Сега е време да се настроим за битка. Самата игра е пределно проста, като колегата. Всеки участник се качва върху сал и балансира върху него, докато достигне ръба на водопад. Да, показвайте го. Целта му е, преди да пропадне от водопада, да скочи и да хване торба с пари, която виси в бездната пред него. Колеги, пуснете видеото. Ще кажеш нещо?